Здравейте и добре дошли в канала Тя и света. Това, което ще разискваме днес, не е обвинение, не е и критика и не е мъничко морал. Днес ще си говорим за истината, която твърде често пренебрегваме, докато не стане твърде късно. Истината за мъжете, които не си тръгват с викове, а просто започват да се отдалечават. Бавно, тихо и без думи. Понякога си мислим, аз го обичам, аз съм до него, но той се отдръпва от любовта ни. Отдръпнал се от начина, по който тя звучи. Защото когато любовта идва с напрежение, с повишен тон, с въртене на очи, тя вече не лекува. Тя наранява. Мъжете не се женят за хаос, не търсят спор и не търсят война. Те се женят за мира. Женят се за тишината след дълъг ден, за жена, в чието присъствие не трябва да се защитават. Те търсят място, където да бъдат просто мъже. Не герои, не генерали и не обвиняеми. Има нещо много тихо в начина, по който един мъж умира отвътре. Той няма да крещи, няма да моли, просто ще спре да се бори. Ще замлъкне, ще се прибира по-късно, ще споделя по-малко и ще избира тишината вместо нас. Защото е казал нещо и ти си се засмяла. Поправила си го пред хората, подценила си го с един единствен поглед. Без дума си му казал, не вярвам в теб, не ме интересува какво мислиш и не си мъж в моите очи. А той не е тръгнал заради липсата на любов. Тръгнал е, защото се е уморил да бъде унижаван. Любовта не е съревнование, не е съдебна зала, не е бойно поле. Любовта е съюз, партньорство, доверие, пространство. Силната жена не е тази, която крещи, а тази, която разбира, че понякога най-голямата сила е мекотата, нежният тон, уважението, което не моли, а просто е такова. Мъжът няма нужда от перфектна жена, нито от жена, която винаги е съгласна на всичко. Но той има нужда от жена, която уважава гласът му, дори когато не го разбира, когато го изслушва, дори когато иска да спори, когато знае кога да замълчи, не от страх, а от мъдрост. Той не си тръгва от липсата на любов, той си тръгва от липсата на уважение. Ако искаш той да остане, не го надвиквай, не го поправяй и не го пречупвай. Обичай го така, че да се чувства мъж до теб. Обичай го така, че да се чувства избран, чут, ценен и силен, не защото се налага, а защото ти му вярваш. Мили дами, това е една тема, която всички ние сме преживяли и вярвам, че всяка една от вас все още някъде там преживява. Истината е, че трябва да разберем, че мъжът също като нас, също търси обич, също иска да бъде уважаван, да бъде чут и не пренебрегван, не уважаван и обезценен. Лошото и жалкото е, че в днешно време все по-малко и все по-рядко разбираме тези истини за мъжът и жената. Че те реално са едно цяло и че всеки един от нас иска едно и също нещо. Да е обичан, да е уважаван, да е ценен. В този забързан свят ежедневие всички ние забравяме тези подробности. Всички ние, когато ни се случи нещо лошо във връзка, отношения, се чудим къде сме сбъркали, какво не сме направили както трябва. Оттам започват обвиненията, крясъците, виковете, а те до нищо хубаво не водят. Вместо да седнем да се изслушваме, да говорим в диалог, да разберем кое къде е, куца и кое не е както трябва, ние избираме да си тръгнем, защото е по-лесно и да търсим нещо уж по-добро. Надявам се с това видео да накарам всяка една от вас да се замисли къде бърка и кое не е както трябва в нейните отношения с някой мъж. Да разберем, че мъжът иска също като нас.
Просто не винаги ни го споделя. Не винаги виждаме и чуваме това, което иска. Но той е също човек, който търси и иска любов и обич. Надявам се, че поне малко накарах всяка една от вас да се замисли над този въпрос. И много ще бъда благодарна на всяка една от вас, ако се абонира и хареса този клип. Ако поне мъничко ви е харесал. До скоро и истината, която боли, да разберем, че не лекува. До скоро в следващото видео.